Здравейте, хора! В този клип ще споделя с вас 5 мита, свързани с храненето и тренировките. Ако клипът ви хареса и има интерес към него, може би ще направя и други епизоди на тази тема. А сега нека да започваме. Мит номер 1. Вдигането на тежести прави жените огромни и набити. Много момичета си мислят, че ако вдигат тежести, ще станат женската версия на Арнолд. Но всъщност истината е, че нашата стартова точка е много по-назад, отколкото при мъжете. Ние поначало имаме по-висок процент подкожни мазнини и по-малко количество мускулна маса и трябва да изминем много по-дълъг път. Също така, нивата на тестостерон при нас са по-ниски, а тестостеронът е хормонът, който в най-голяма степен отговаря за покачването на мускулна маса. Много момичета си мислят, че ключът към мечтаното тяло е в многото кардио и горенето на много калории. Но всъщност това, което трябва да направим, за да променим нашето тяло, е телесна рекомпозиция. Т.е. да изгорим подкожните мазнини и да покачим мускулна маса. Покачването на мускулна маса става най-лесно чрез вдигане на тежести. Мускулната маса е това, което придава красивото оформено тяло. Т.е. да застегнете тялото си и да оформите дупето си, трябва да вдигате тежести, а не да правите по 2 часа кардио на ден. Това, което ви прави да изглеждате по-едри, е високият процент подкожни мазнини, а не мускулната маса. Също така искам да ви кажа, че снимките, които виждате на свръхмускулистите жени в интернет и се плащате от тях, те изглеждат по този начин, защото взимат анаболни стероиди. Но вие, ако се тренирате натурално, няма какво да се притеснявате. Мит номер 2. Не ящете въглехидрати след 6 часа. Ако искате, може последното ви хранене да бъде 2 часа на обяд, но ако се храните в калориен излишък, т.е. приемате повече калории от тези, които са ви необходими за да поддържате тегло, то вие ще качвате килограми. Тази енергия от храната няма къде да отиде, ако не се изразходи, ще се отложи като мазнини и гликоген, в най-добрия случай мускули, ако тренирате. Може пък да ядете последното си хранене в 12 часа вечерта, но ако се храните в калориен дефицит, т.е. ако приемате по-малко калории от тези, които са ви необходими за да поддържате килограми, то вие ще сваляте килограми. На тялото ви му трябва енергия постоянно. Вие горите калории 24 часа на ден и ако да кажем приемате по 1500 калории на ден, от 10 часа сутринта до 6 часа след обяд, и от 4 часа след обяд до 12 часа вечерта, вие в двата случая сте приели 1500 калории за 24 часов период. На тялото ви му е необходима тази енергия за 24 часа и в двата случая. Така че от най-голямо значение за това дали ще качите или свалите килограми е единствено калорийният баланс, а не това дали ядете въглехидрати след 6 часа. Мит номер 3. Ако едем само чиста, здравословна храна, като яйца, пилешко месо, авокадо, броколи и така нататък, може да си хапваме колкото си искаме от нея без да и няма да напълнем и ще ослабнем без да смятаме калории. Както вече се досещате, и това няма как да бъде вярно. Сега ще ме попитате защо. Защото ако да кажем, вие поддържате килограми на 1500 калории и се храните с най-здравословната и най-чистата храна на света, но приемате повече от тези 1500 калории, например 2000 калории, то вие ще качите килограми. Защото вие сте приели 500 калории над тези, които са ви необходими, за да поддържате тегло. И тялото ви няма какво да я прави тази енергия, освен да я складира. Тялото ни не разбира дали в момента яде най-здравословната или най-вредната храна на света, то няма камера. Организмът ни свежда храната до калории и макронутриенти. Не работи на принципа в момента ям здравословна храна и няма да я лепна като мазнини, или в момента ям вредна храна, сега ще я лепна. Ето ви друг пример. Ако, да кажем, отново поддържате килограми на 1500 калории и приемате 1300 калории и дори половината от тези калории са от вредна храна, то вие ще свалите килограми. Понеже не ви достигат 200 калории, за да поддържате килограми, от тези 200 калории организмът ви ще трябва да вземе от мазните, гликогена или мускулите във вашето тяло и по този начин ще свалите килограми. Хубавото на здравословната чиста храна е, че тя ни засища много повече, отколкото вредната храна и по този начин по-трудно може да надвишим калорийният прием, но това не е невъзможно. Затова тук отново на първо място е калорийният прием. И все пак, разбира се, по-добре е калориите, които приемаме, да бъдат от здравословна храна,
защото по този начин по-лесно ще си набави необходимите макронутриенти и микронутриенти за деня. Мит номер 4. Кардиото на гладно гори повече мазни, отколкото кардиото след като сме яли. Тъй като гликогенът, т.е. запасите от глюкоза, е в по-малко количество сутрин, тялото би трябвало да използва мазните за енергия. Тези твърдения са верни. Истината обаче е, че това, че горите повече мазнини по време на кардио, не означава, че ще загубите повече мазнини цялостно. По цялостно, да кажем, в период от 24 часа, т.е. за целия ден, което всъщност е от значение. Изследванията показват, че ако правите кардио на гладно, то по време на кардиото и малко след него, вие ще използвате повече мазнини за енергия, но в следващите 24 часа ще използвате повече въглехидрати за енергия. А когато правите кардио след като сте яли, по време на кардиото и малко след него ще използвате за енергия повече въглехидрати, отколкото мазнини, а в следващите 24 часа ще използвате повече енергия от мазнини. И по този начин нещата се уравновесяват. Има изследване, което сравнява 20 жени в две групи. Едната група правят кардио на гладно, а другата група правят кардио след като са яли преди това. Всички се намират в 500 калории дефицит и правят по един час умерено интензивно кардио 3 пъти в седмицата. След 4 седмици и двете групи са загубили значително количество мазнини, но не е открита значителна разлика по отношение на свалените мазнини. Което води до заключение, че кардиото на гладно и кардиото след като сме яли са еднакво ефективни. Основното нещо, от което зависи отново колко мазнини и килограми ще свалите, това е калорийният дефицит. При еднакъв калориен дефицит няма особено значение дали ще правите кардио на гладно или кардио след като сте яли. Резултатите ще бъдат същите. Все пак някои хора предпочитат да правят кардио на гладно, защото се чувстват по-добре и по-енергични. Също така някои хора нямат апетит сутрин и чувстват, че кардиото сутрин на гладно повишава апетита им. Така че правете това, което ви доставя удоволствие и чувствате, че е по-добре за вас. Най-важно е постоянството. Мит номер 5. Трябва да ядем по-често на малки хранения, за да забързаме метаболизма си. Например 5, 6, 7 хранения през 2 часа. Така, честотата на хранения нямат ефект върху забързването на метаболизма. От гледна точка на термичен ефект няма значение дали ще ядем 3 пъти по 500 калории или 6 пъти по 250 калории и в двата случая енергията, която е необходима на организма ни да усвои храната е еднаква. Сега ще ви дам няколко практически съвета как може да забързате метаболизма си и как да изразходвате повече калории през деня. Напомням ви, че нашият общ дневен разход на енергия се определя от нашият базов метаболизъм, физическата ни активност през деня, термичният ефект на храната и неосъзнатата физическа активност. Сега ще ви кажа как може да повлияете на тези фактори за изразходите повече калории през деня и да забързате метаболизма си. Първо за нашия базов метаболизъм. Това са калориите, които изразходваме в пълен покой, т.е. енергията, която ще изразходим за 24 часа, ако стоим само в леглото и не правим нищо. Така какво може да направим, за да повлияем на нашия базов метаболизъм? Най-ефективният начин е като покачим мускулна маса. Мускулната маса е активна тъкан и тя изразходва повече енергия в покой, за да се поддържа. Покачването на 1 кг мускулна маса води до изгаряне на допълнителни от 14 до 22 калории за един ден, което не е много, но пак е нещо. Вторият фактор е физическата ни активност през деня. Това са калориите или енергията, която изразходваме, за да отидем, например, на фитнес да тренираме, да си направим захапване и така нататък. Мисля, че е ясно на всеки за какво говоря. Тъйто тук от физическата активност може да извлечем най-голямо предимство, като говорим за изгаряне на допълнителни калории. Да кажем, че средно повечето хора тренират от 3 до 4 пъти във фитнеса или практикуват друг спорт. Това, което може да направите е да увеличите леката физическа активност през деня. Тоест може да започнете да правите повече крачки през деня. Ако средно правите в момента по 3000 крачки на ден, започнете да правите по 8 до 10 000 крачки. Като за да постигнете по-лесно това, може да ходите до работа, училище или университета пеша, вместо с автобус или кола. Изтеглете си някакъв крачкометър, за да следите крачките си. Друга чудесна идея е да правите някаква ставна гимнастика, раздвижване на ставите, 2-3 пъти на ден по 5-10 минути. Просто напишете в YouTube ставна гимнастика и си пуснете някакъв клип.
Може също да спрете да използвате асансьора и да се качвате по стълбите, да правите по-често разходки в парка и много други малки неща, за които се сещате. Стремете се всеки ден да имате някаква допълнителна физическа активност, освен вашата основна тренировка. Най-лесният начин да се движите повече през деня е като правите това, което ви допада. Например, може да правите йога, да плувате, да карате колело или някаква друга физическа активност, която ви е по вкуса. Важното е да се движите повече през целия ден. На трето място е термичният ефект на храната. Това е енергията, която нашият организъм изразходва, за да разгради и усвои храната. За да повлияем на този фактор е добре да приемаме повече протеин, тъй като протеина е макронутриента, който изисква най-много калории, за да бъде разграден и усвоен. Естествено, това не означава, че трябва да се приемат нереални количества протеин, защото така ще стане един дисбаланс в диетата. Приемайте около 1,8 до 2,2 грама протеин на килограм. Протеина също така е най-засищащият макронутриент, така че имайте това в предвид. Друго нещо, което е доста важно, е добрият сън. Ако сте редовно недоспани, вие ще чувствате по-голям глад през деня и съответно ще ядете повече. Така че имайте и това в предвид. Това бяха митовете, които подбрах за днешният клип. Ако ви е бил интересен и искате да разберете още за фитнес митовете, харесайте този клип и напишете долу в коментарите хаштаг втори епизод. Може също така да напишете дали сте вярвали в някой от тези митове. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката, ако искате да виждате още такива клипове. Също така може да ме последите в Instagram, който е долу в описанието. Знаете, че там съм най-активна. И ще се видим в следващия клип.